So we are all supposed to be guardians of Mother Earth. Всички ние би трябвало да сме пазители на майката Земя. We invite you to be activists as Отправяме към guardians of вас Mother Earth. покана да станете активисти, пазители на майката Земя. On this day of Mother Earth Day, announced I think by United Nations. Този ден, денят на Земята, обявен, мисля, от Обединените нации. If we are not becoming conscious of that, ако не станем осъзнати за това, then the whole United Nations is good for nothing. Цялото ООН не струва нищо. Where is Mother Earth in the schools? Къде е майката Земя в училищата? Where is Mother Earth in the university? Къде е майката Земя в университетите? Where is Mother Earth in the commercial world? Къде е майката Земя в комерциалния свят? Every time they have a Mother Day, Father Day, this day, Christmas, oh, they make so much fancy so they can sell something. Или Коледа, те вдигат толкова много шум, за да продават нещо. But for Mother Earth Day, they make nothing. Но за денят на Земята никой нищо не прави. Which means they have lost their spirituality. Това означава, че те са загубили своята духовност. That is the serious point. И това е сериозният въпрос. Who does not honor Mother, he has no spirituality. Very sorry to say that. Този, който не притежава майка, той няма и духовност в него. Не уважава майка си, не развива духовност в себе си и за съжаление трябва да го кажа. And this is our problem of this world today. The absence, the lack of spirituality. Това е проблем на съвременния свят, липсата на духовност. This spirituality is the spirituality of universal love. Тази духовност е духовността, свързана с универсалната любов. It is not the spirituality of institutional power. Това не е духовност в някаква институция. This is a big blemish on humanity, particular for this age. Трябва да сложим голяма вина върху човечеството, затова особено в тази епоха. They speak about God. Всички говорят за Бога, but they do not respect anybody. Обаче не уважават никого. Except their own power hierarchy. С изключение на своята собствена иерархия във властта. They talk about democracy. Говорят за демокрация. And creating conflicts all over the world so that they can sell their weapons. Но в същото време създават конфликти навсякъде по света, за да продават оръжията си. But let's not talk about that today. Ама нека да не говорим за това точно днес. You all know it anyway. Всички вие го знаете, това така или иначе. Today we are talking about Mother. Днес говорим за майката. Our Holy Mother. Нашата свещена майка. My Holy Mother is in hospital. Моята свята майка е в болница. So I pray that she may have some more time to live. И аз се моля тя да има още малко време за живот. She's now becoming 88. Тя сега става на 88 години. And in a few days I will try to see her again. И след само няколко дни аз ще се опитам да я видя отново. You never know. Човек никога не знае. We can die any day. Всеки един момент ние може да умрем. So, така че Mother is very important element in our heart. Майката е много важна част от нашето сърце. The lack of mother spirituality. Липсата на духовност, майчинска духовност, makes you look at women as a sex object. Те кара да виждаш жените като сексуален обект. Makes you look at Mother Earth as a supplier of money. Те кара да виждаш майката Земя като един доставчик на пари. Makes you think of God and religion. Карате да считаш Бога и религията as sources for prestige. Като източник на престиж. But not actually connections of service. А не всъщност връзка за служене. Now I please request you to open all the windows. Моля ви, отворете всички прозорци, които имаме, за да имаме въздух. Because we do have a good amount of Когато искаме да имаме
достатъчно количество. Lungs in here. Дробове. And even this door should be open. И дори тая врата трябва да е отворена. And the door to the outside also. И външната също. So we have a little bit of така че flow. имаме някакво течение. If it's getting a little cold, ако ви стане леко студено, helps you stay awake. това ще ви помогне да стоите будни. So what is our debt with Mother Earth? Какъв е нашият дълг тогава към майката Земя? Now before I'm going to talk about this, преди да говоря за това, I first want to sing a song. Първо искам да ви изпея една песен. But here is coming the garland from Mother Earth. Can Но you ето, please give the идва garland гирлянда to me? за майката Земя. Може ли да ми го дадеш? Thank you so much. Благодаря. This is the Mother Earth garland. Това е гирлянда на майката Земя. And we will give as representative of Mother Earth. И ще го дадем като представител на майката Земя. We will give to a very special mother. Ще го дадем на една много специална майка. Because you have to understand, in spiritual life, защото в духовния живот човек трябва да разбере, there's no competition. че няма надпревара. God wants to glorify His devotees. Бог иска да прославя своите последователи. And His devotees, they want to glorify Him. И неговите последователи искат да прославят самия Бог. And since we have Bhakti Shakti here, who is one of our founders И тъй като тук е Бхакти Шакти, нашия of the Vrinda Bulgaria основател на Вринда България, Yatra, нашето духовно семейство therefore we тук, give to her as Mother Earth даваме го representation. на нея като Bhumi Mata ki представител на jai. майката Земя. It's embarrassing to be a representative, Малко е but somebody has to take it. притеснително да си представител на майката Земя, но все някой трябва да поеме тази роля. And now we can sing a song for Mother Earth. И сега ние може да изпеем песен You за know, in майката Krishna Земя. consciousness, Знаете ли, в Кришна съзнание, whenever we say the word Radha всеки път, когато кажем думата Рада or the word Hare, или думата Хари, we are also including Mother Earth. ние включваме в това майката Земя. So therefore you could say that we are actually chanting the name of Mother Earth every day. Така че ние може да кажем, че всъщност възпяваме имената на майката Земя всеки ден. And in the natural religions of this world, И в естествените религии на този свят, the original principle of spirituality, оригиналният принцип на духовността, inscribed in the soul of everyone, вплетен в душата на всеки един от нас, the first honor is always given to Mother Earth. Първото почитание винаги се отдава на майката And Земя. her different power expansions. И нейните различни сили. And second honor is given to Sun. А следващото почитание, второто, се дава на Слънцето. Sun is a life-giving principle. Слънцето е животворен принцип. And if anybody say that worship of earth and sun has something primitive in И it, ако някой твърди, че обожанието на Слънцето и Земята е нещо примитивно, we can give them an official certificate може да му дадем официален сертификат, that they have themselves a primitive brain. че самите те имат един примитивен мозък. You know, primitive not really. It is actually like shrunk. Примитивен не е толкова, но по-скоро стеснен. They cannot understand the most natural thing. Те не са способни да разберат най-естественото нещо. If you don't honor your mother, then who are you? Ако не почитате майка си, кой сте вие всъщност? So Mother Earth and Mother Nature, they are really important. Така че майката Земя и майката природа са много важни. And if we are devotees of Krishna, И ако ние сме предани на Кришна, that's only because of Mother Earth. това е само и единствено заради майката Земя. Mother Earth personified, Персонификацията на майката Земя, she went to Lord Brahma, the creator, тя отишла при Брама, Създателя, and she complained to him. и му се оплакала. She said, there's so much trouble on this
on my earth. Тя казала, има толкова много проблеми на моята земя. So much deviation. Толкова много отклонения. Deviation from the good principles. Отклонения от добрите принципи. And everybody's just greedy and и всеки е has толкова алчен no regard for anyone. И не уважава никого. Can you please come and help? Моля те, би ли дошъл да помогнеш? It's because of Mother Earth that Krishna said, yes, и само заради майката земя Кришна каза, добре, ще дойда. I will come to earth. Аз ще дойда на земята. And because of him then, he introduced to us this whole understanding of spirituality. И заради него, самият той ни представи цялото това разбиране за духовността. So you should also understand it. И вие също трябва да го разберете. That there is no spirituality without regard for Mother Earth. Не съществува духовност без уважение към майката земя. You can have more regards for many aspects of God. Може да почитате и отдавате уважение на много аспекти на Бога. But if you exclude Mother Earth, но изключвайки майката земя, or mistreat Mother Earth, или отнасяйки се с нея неправилно, your spirituality has no value. Вашата духовност няма стойност. And that is what we are experiencing today. И това е нещо, което ние виждаме тези дни. And therefore natives of around the world have founded Igwashindu. И ето за това местното население в целия свят основава Иквашендуна. They have founded the call that to all sensible living beings. Те отправят един зов към всички разумни човешки същества. Wake up! Събудете се. Become a guardian of Mother Nature. Станете пазител на земята, на майката земя. Become a messenger of love. Станете посланник на любовта. Universal love. На универсалната любов. Not your sectarian love for your province and for the people who look like you. Сектантска любов към хората, които приличат на теб. Like you say, I love these and I hate those. Или както казваме, обичам тези, обаче мразя тези. And then even worse, they call it a spiritual message. Или дори още по-лошо, наричат го духовно послание. You may know what I'm talking about. Може би имате идея за какво говоря. I don't want to go into details. Не ми се навлиза в детайли. Because it's an absolute waste of time to speak about those who are not spiritual. Защото е абсолютна загуба на време да говориш за тези, които нямат духовност. It's good to speak about how to help them who are not spiritual. Струва си да се говори за това как да им помогнем, за да придобият духовност. You know, mother never rejects the son. Знаете, че майката никога не отхвърля синовете си. Even when the son is in jail. Дори когато синът е в затвора. Mother still goes. Майката продължава да отива при него. And thinks, oh, he will recover, he will become good. И продължава да мисли, да, той ще се възстанови, той ще стане добър. Mother cannot give up the son. Майката никога не се отказва от сина си. That's one of mother powers. Това е една от нейните сили, майчини сили. So, therefore we hate the sin, but not the sin. По този начин ние мразим греха, но обичаме грешника. So therefore, if people are doing wrong things, по този начин, ако хората правят погрешни дела, it's not interesting to talk about. Не е много интересно да се говори за това. It's a real waste of time. Това е загуба на време. Sometimes we have to do it. Понякога се налага да го направим. Just to give you an example. Като един пример ще ви дам. Just to make a point. Само за да дадете пример, само за да отбележите. To protect you from falling into this trap. За да ви защити от пропадане в този капан. But you have to understand this. Но вие трябва да разберете това. That spirituality, че духовността are the different degrees of expression of love. Има различни степени на изява на любовта. And if there's no love and no care, и ако няма любов и няма грижа, then don't look for the spirituality. Не търсете духовност. Because you won't find it. Защото няма да намерите такава. And why look for something somewhere where you can't find it? И защо да търсите нещо някъде там, където не може да го намерите? Do you have too much time? Имате прекалено много време?
You think it's not necessary to come to some conclusion and have some results for your life? Считате, че няма нужда да стигате до някакви заключения и резултати за живота си? How many Hollywood movies you have to see to understand that Hollywood movies are horrible? Колко холивудски филми трябва да изгледате, за да разберете, че холивудските филми са ужасни? How many times they have to tell you into your nose, fuck off? Колко пъти трябва да ви казват на носа, разкарайте се? That you understand, you shouldn't watch that. За да разберете, че не трябва да гледате такива неща. And what about television? А какво да говорим за телевизията? It's the same garbage. Това е същия буклук. So do you think your children will be educated by watching television? Мислите ли си, че децата ви ще бъдат образовани, като гледат телевизия? Well, you're wrong. Бъркате. And do you think they'll become sophisticated kids because they play with iPads and iPhones? Мислите ли, че те ще станат едни интелигентни хора, ако си играят с телефони и айпади? If you think so, you're wrong. Ако мислите така, грешите. It's already confirmed И това вече е потвърдено. that these elements, they are actually having detrimental effects on this psychology. Такива обекти, такива елементи оказват неблагоприятно влияние върху психиката. They deprive you of something. Всъщност те ви отнемат нещо. And what they deprive you of is the interaction with the real world. Това, от което ви лишават, е истински взаимодействие с реалния свят. You think you are making an interaction with the world. You think you are acquiring knowledge, but in truth you're only becoming an addict. Знание, но в всъщност вие единствено ставате пристрастен. You're becoming an addict of being something you could call an interactivity. Пристрастявате се към нещо наречено интерактивност. So the computer always tells you. Компютър винаги ви казва. Now make click here. Сега може да кликнете тук. И вие правите така. Then it says now make click there. Сега може да кликнете от тази страна. And now may click there. Сега може да стракнете тук. So you do that 100 times. И правите това стотина пъти. You become so submissive. Вие ставате толкова подчиняем. You become a little clicky. Оставате един цъклю. You don't know what you're clicking on. Не знаете вече върху какво цъкате. And if you do that with the children. И ако правите това с децата си. Well, they are getting. Come here, don't block the door. Елате насам, не стойте да там, че се блокирате. Here where all the women sit now. We have Mother's Day today. Жените днес имаме женски ден, денят на земята. First line of mothers sits first. На първи ред само майки, моля. Don't become red, you're a bit. Ти си голяма майка. So. So what does it do to the brain of the children? И какво причиняват тези неща на мозъка на едно дете? They're becoming like it and not like it. Те се превръщат в харесвам и не ми харесвам. Oh, that's nice. Now you can say I don't like it. О, това е хубаво. Сега мога да кажа, това не ми харесва. Well, first of all, shut up. Ама първо млъкнете. If you don't like somebody, ако не харесвате някой, then be respectful and go your way. Проявете малко уважение и продължете по своя път. But we are trained up to glorify and to condemn. Но ние сме обучени да възхваляваме и да осъждаме. And in this way, our brain is becoming so superficial. И по този начин умът ни става много повърхностен. And we don't know what effect it has, what we do. И не знаем какво влияние оказва върху това, което правим. Of course, this is another topic we could talk about long time. Разбира се, има и друга тема, върху която може да говорим дълго време. The computer age. Ерата на компютрите. The plastic age. Ерата на пластмасата. Yes, we can talk about this. Да, може да говорим за това. But again, this type of conversation is going on every day.
Но въпреки всичко, подобни разговори се провеждат всеки ден. So we have to ask a different question. Затова днес трябва да зададем един по-различен въпрос. What can we do for Mother Earth? Какво може да направим ние за майката Земя? She has done so much for us. Тя е направила толкова много за нас. And we cannot offer to her a sick child. И не може да й предложим едно болнаво дете. Who is the child? Кое е детето? That's you. Това си ти. You are Mother Earth's child. Ти си дете на майката Земя. And not only any child. Не просто каквото и да е дете. You are her special child. Вие сте нейното специално дете. Защо? Because for Mother, every of her children is special. Защото за една майка всяко едно от децата ѝ е специално. So if you're a special child, и щом сте едно специално дете, then what can you do for her? Какво може вие да направите за нея? How can you reciprocate to her? Как може да й отговорите? This is the question, the crucial question of human Това е life. въпросът, това е важният въпрос в живота на човека. And there are answers to this. И има отговори на този въпрос. We don't hear about that, but there's many answers. Ние не ги чуваме често, но съществуват много отговори. And you should know the answers by heart. И вие трябва да ги знаете наизуст. They should shoot out of you like a machine gun. Трябва да ги изстрелвате като машина. Because these answers, they mean that we are guardians of Mother Защото Nature. тези отговори означават, че ние сме едни пазители на майката природа. Mother Earth is so kind to us Майката Земя е толкова мила с нас, that she actually embraces us че всъщност тя ни прегръща from within. отвътре. She's always giving us a feeling of being sheltered. Тя винаги ни дава едно чувство на подслон. What is that shelter of Mother Earth? Какъв е този подслон, тази защита на майката Земя? It's the shelter of the elements. Това е подслона на елементите. Water, fire, Вода, огън, air, въздух, ether, етер, earth, of course. земя, разбира се. These are the shelters of Mother Earth. Това са подслоните на майката Земя. Plus mind, intelligence, Плюс ego, ум, интелигентност, его, free will, свободната воля, a physical body, физическото тяло, a world to interact with. свят, с който може да взаимодействаме. Mother Earth has provided us with such a sophisticated supply system. Майката Земя ни е дала толкова съвършена система за достав, That practically all her children, че на практика всички нейни деца, all of them, всичките, they're being provided with what they need. са били снабдени с това, от което имат нужда. Some mosquitoes, they just drink little. Някои комарчета пият по-малко. And sometimes we are supplying their food. И понякога ние доставяме тяхната прехрана. Elephant eats a lot, Един слон яде доста, but he doesn't suck your blood. ама той не ти смуква кръвта. Fortunately. За щастие. What if the elephant would suck your blood? Какво ще се One случи? elephant bite and you're finished. Ако слоновете смучаха кръв, ако един слон те ухапе, свършено с теб. But the Lord is supplying for everyone. Но Бога дава на всички. So Mother Earth is an extremely well-organized Така че powerhouse. майката Земя е една изключително добре организирана сила. Now, one important thing you have to understand. И тук трябва да разберете едно много важно нещо. Mother Earth is not dirt. Майката Земя не означава пръст. Mother Earth is not rocks. Майката Земя не е скалите. Mother Earth is not volcanoes Майката Земя не е вулканите or magma. или магмата.
Mother Earth is a conscious living being. Майката Земя е едно съзнателно, съществуващо живо същество. Not like you and me. Не като мен и теб. But conscious of all her children. Но е осъзната за всички свои деца. Mother Earth is intimately connected with the Lord in your heart. Майката Земя е много интимно свързана с Бога във вашето сърце. Therefore the Lord, he is called Bhumipati. Следователно, Бога се нарича Бумипати. He is actually the husband of Mother Earth. Той всъщност е съпруга на майката Земя. So Mother Earth is giving us this connection with the divine shelter. Така че And you майката feel it. Земя ни дава тази връзка с един божествен подслон, който всеки може да усети. You know when? Знаете ли кога? When you go to sleep. Когато заспивате. When you put yourself in the cushion and close the eyes. Когато си слагате главата на възглавницата и си затваряте очите. You entrust yourself to Mother. Вие се доверявате на майката. Anything can happen while you are asleep. Всичко може да се случи докато спите. But you can close your eyes and give yes. Но може да си затворите очите и да кажете да. Mother, you are my guardian. Майко, сега ти си мой пазител. And there's good reason for that. И има много добра причина за това. Because in our heart, the Divine Mother is always present. Защото в сърцето ни майката Земя, майката винаги присъства. So therefore, the day of Mother Earth should be a very, very serious day of thinking how to reciprocate with her. По този начин денят на Земята е много, много важен начин за нас да определим с какво може да допринесем. It is a day where we can joyfully dance. Това е един ден, в който може радостно да танцуваме. And make her the biggest birthday cake in the И да й world. направим най-голямата торта в света. That would be a cake which is so big that every human being and every animal gets a nice Трябва piece да of бъде it. толкова голяма торта, че всяко едно човешко същество и всяко едно животно да получи достатъчно голямо парче за себе си. That is a way of celebrating this day. Това е един начин, в който може да празнуваме този ден. We celebrated today by cleaning up a park in Sofia. Ние днес го празнувахме този ден, като почистихме един парк в София. And then we made a flower offering След това направихме предлагане с цветя to the holy waters of Sofia, на свещените води в София. to the holy mountain who are giving like breasts. The snow is kept to give water to this area. Която като гърди ни дава чиста вода и доставя в този район. We had a little Chaski fest in honor of Mother Earth. Имахме и малък часки фестивал, посветен на майката Земя. Singing in many languages the glories of Mother Earth. На много езици за славата на природата. Just like there you can see on this poster. Като ето там на този постер може да погледнете. There in the circle down there there's the yogi. На малкото кръгче отдолу има един йоги. That yogi represents you. Този йоги представлява вас самите. And above your head is a yantra. След отгоре върху главата има една янтра. This is the yantra of truth. Това е янтрата на истината. And the first entry to the yantra, и първият вход към тази янтра, the door to you, вратата към вас, that is Mother Earth. Там стои майката Земя. And then we have also sun and moon. Ето там също са разположени Слънцето и Луната. And in Mother Earth you have a special appearance which is Krishna in the form of Chaitanya. И там на майката Земя има едно много специално появяване на Кришна под формата на Чайтания. And then you can enter and understand the mystical truths of free will. И тогава вече вие може да навлезете по-дълбоко и да разберете мистерията на свободната воля. You can understand the option of world antaranga, internal, and bahiranga, external. Може да разберете тогава опцията за външния и вътрешния свят. Matter is bahiranga. Материята е бахиранга. Spirit or soul. Или духът, или душата. And love. И любовта. That is antaranga. Това е антаранга.
Hey, now you think you know it? Сега вече си мислите, че го знаете? No. Не. You cannot know it. Не може това да се разбере. You can only learn it bit by bit. Това може да се научи малко по малко. Pade. Because when I say matter is bahiranga. Защото като ви кажа, че материята е бахиранга, Now you may have a field. сега може вие да почувствате. And you cultivate the field. Поле и да култивирате едно поле. And then you get some fruits from the cultivation. И да получите някакви плодове от това култивиране. And you offer all this to God. И да ги предложите на Бога. Then the matter of this field, the earth, тогава материята в това поле, в земята, and the fruit which came from it, и плода, който идва от нея, it belongs to Antaranga Shakti. той вече принадлежи на Антаранга Шакти. If you use your body in God's service, ако използвате тялото си в служене към Бога, your body becomes Antaranga Shakti. Тялото ви също става Антаранга Шакти. If you offer your food to the Lord, the food becomes Antaranga Ако предлагате храната си на Бога, тя става също Антаранга Шакти. So you have to invest spirituality into your life to understand what is the internal energy. Така че вие трябва да привлечете духовността в своя материален живот, за да разберете какво е висшата енергия. But you yourself belong to the Antaranga Shakti. Но самите вие принадлежите на Антаранга Шакти. But you can easily be sidetracked. Но много лесно можете да бъдете отклонени. Then you become like a driver. И тогава се превръщате като един шофьор, who's looking here and there and he's not looking on the street. който гледа тук и там, но не следи пътя. And before he knows it, И преди да се усетил, he drives off the street, drives against a tree, or collides with another car. Блъска се в някое дърво или в някаква друга кола. Or he goes over a cliff and goes into a Или минава през една river. скала и попада в реката, пропада в реката. Nobody wants to do that. Никой не иска да преживява такива неща. But when you are careless, this can happen. Но когато си небрежен, такива неща могат да се случат. In the same way, you can be in this Antaranga Shakti by nature. По същия начин може да бъдеш в Антаранга Шакти съвсем естествено. But if you're not careful, Но ако не си внимателен and you get absorbed or attracted by the external show, и си привлечен към едно такова, някаква външна изява, then you can become worldly. тогава ставаш светски. This is also possible. Това също е възможност. Generally, that has happened in the case of most of the sanctuaries. Много често това се случва с повечето светилища. Instead of making our sanctuaries more powerful and more purifying, Вместо да правим нашите светилища по-силни и по-пречистени, we start to contaminate our ние sanctuaries. започваме да ги замърсяваме. We throw plastic there, Хвърляме пластмаса poison в the тях. rivers, Отравяме реките, poison the air, отравяме въздуха and so many other things we do. и още толкова много неща, които правим. Even in holy places which are renowned, Дори на светите места, like the Seven Lakes. като Седемте Рилски езера. That's a very holy place. Това е едно много свято място. If you go there, you find there's much plastic flying Ако around. отидеш там, ще видиш, че много пластмаса има разпръсната навсякъде. Not so much. Може би не чак толкова много. We have to say the Bulgarians taking care of the Трябва Seven да Lakes a little bit, признаем, no? че все пак българите се грижат малко за Седемте Рилски езера. But in many other places they don't. Но за много други места въобще не се грижат. So we cleaned out this forest today И днес почистихме една горичка. with all the kids of the flying С classroom. всички деца от една детска градина. Oh, it was so nice to see. Беше толкова приятно. Little 3 and 4-year-olds Малки 3, 4, 5 годишни becoming conscientious that да this plastic doesn't belong стават here. съзнателни, че тази пластмаса не принадлежи тук. And one boy, he picked up a bark of a tree. Едно момче вдигна парче от кора на дърво. And then
The teacher said, no, this is good, this is organic. Тогава учителя каза, не, това е добро, това си органично. He looked at it. Той погледна and put it back. И я върна обратно. And then he picked up a plastic. И тогава вдигна пластмаса. So they learned this today, maybe with 20 kids or so, but we collected at least 20 bags of garbage. С 20 деца събрахме поне 20 турби буклук. Something which every school should do Нещо, at least once a month for всяко едно Mother училище трябва да прави поне веднъж в месеца за майката земя. So when the children get out of school, they have actual examples and they understand you don't throw garbage anywhere. Децата излязат от училище, ще има това разбиране, че не трябва да се хвърля буклук навсякъде. The other day we went to one swimming hole in Bulgaria. Преди това отидохме в една вирче в България. What a beautiful place it was. Преди време. Това беше едно много прекрасно място. Really extraordinary. Наистина невероятно. But all the tourists all around them had just left it. Всичките туристи много бяха разхвърляли боклуци навсякъде по ужасен начин. So in this way we should understand Mother Earth's service is a very concrete thing. По този начин трябва да разберем, че служенето към майката земя е някакво много конкретно действие. You should sign up for it. Трябва да се запишете за него. How can you sign up? Как може да се запишете? Take a pen. Взимате един химикал. And sign in your heart. И се подписвате в сърцето си. From today on. От днес нататък. This guy. Този човек. Who carries this heart. Който носи това сърце. Is going to be. Ще бъде. A guardian of Mother Nature. Пазител на майката природа. A grateful son. Един благодарен син. Who doesn't offend anybody. Който не прави оскърбления към никого. Who avoids killing absolutely. Който избягва убийствата абсолютно. Like for example, we are still doing killing of animals for fun. И като например ние продължаваме да извършваме убийства на животни за забавление. Or just for convenience. Или просто от убеждение. Everybody in the world knows that our oceans are overfished. Всички в света знаят, че океаните са прекалено много се изловила рибата там. And still you have these vessels, they fish out fish lines of 300 kilometers. Кораби, които имат рибарски мрежи по стотици километри. Fishing 300 kilometers. One boat there, one boat there. 300 километра от мрежи, които хващат рибите в цялото продължение на. And then when they close the net, и когато затворят мрежата, they have thousands of living entities which are not commercial. Хванали хиляди живи същества, които не са продаваеми. But they choke in the nets. Но те се задушават в мрежите. Turtles. Костенурки. And so many other dolphins. Още много други делфини. They just choke there. Те просто се задушават. They cannot come out. Те не могат да излязат. Yesterday we went to Greece, to the ocean. В Гърция до морето. And as soon as we got there, и в момента, в който стъпихме там, the dolphins started jumping out of the water. Един делфин започна да скача във водата. They are so wonderful. Те са толкова прекрасни. Beautiful, playful. Красиви, игриви. So if you eat the stonefish or something, ако ядете тази рибатон, then you are responsible for killing dolphins as сте well. отговорни за убийството на делфини също така. Because 90% of what's caught by the fishery, 90% от това, което е ловено от рибарите, they don't even bring it back. Те дори не го връщат обратно. They just throw it back in the ocean. Те просто го хвърлят обратно в океана. Or maybe they bring it back for just making. Или могат и да го върнат обратно. Fish flour. За да направят някакви рибни цветя, брашно. And they mix the fish flour. И смесват това рибно брашно. In the food for the pigs and for the cows. За храна на прасета или крави. So it all comes back to you if you are not vegetarian. Все пак се връща обратно към теб, ако не си вегетарианец. Besides that, even those who drink milk.
comes back to them also. Дори тези, които пият мляко, отново стига обратно при тях. Milk today is not healthy anymore. Млякото в наши дни вече не е полезно. Unfortunately, it's a fact. За съжаление, това е факт. Milk is a miracle food. Млякото е чудодейна храна. If the cow is protected. Ако кравата е защитена. Milk from our milk industry today. Млякото от нашата млечна индустрия в нашите дни Is not healthy. Е по никой начин здравословно. It is full of poison. То е пълно с отрови. And produces many diseases. И води до редица заболявания. So therefore those who are actually eating raw food or тези, very careful about their food, или много внимателни в своята диета, they have a much higher expectancy of life. Те имат по-високи очаквания към живота. Продължителност на живота. They are not ruining their life. Те не разрушават живота си. By nonsense food. С глупава храна. So the World Conscious Pact И Световният пакт на осъзнатост represents the authority of the original seniors of this planet. Представя авторитета на първоначалните старейшини на планетата. Please do not consider that because you don't know that nobody knows. Моля ви, не считайте, че ако вие не знаете, никой не знае. This is a very offensive mentality. Това е много оскърбителен менталитет. Of course, somebody knows. Разбира се, че някой знае. Of course, Разбира се. the knowledge is there. Знанието The съществува там. answer exists. Отговора съществува. Just like everything exists, the answer also exists. Както всичко съществува, съществува и самия отговор. Just because you don't know the answer, Просто, щом вие не знаете какъв е that отговора, means nothing. това нищо не означава. Maybe you never asked the right person. Може би просто не сте попитали правилния човек. Maybe you never paid attention when the answer came. Може би просто не сте обърнали внимание, когато отговор е дошъл при вас. But every phenomena has a cause. Но всеки един феномен има своя причина и следствие. A causing principle and an answer to Причина why it was made. и в отговор какъв е бил отговор. So we are very fortunate that we can call ourselves sons of Mother Nature. Ние сме големи късметли, че може да се наречем синове на майката природа. Sons of Mother Earth. Синове на майката земя. So now what we can do is here, we can make това, което може да направим сега е two circles. може да направим два кръга. One is here. Единият е тук. And you all hold your hands and inside you make another circle. И всички се хващате за ръце и вътре ще направим още един кръг. Because when you make a circle, защото когато правите кръг, you can understand that we are one family. Когато се хващате в кръг, ние може да разберем, че сме едно семейство. That we actually belong to each other. Че ние всъщност принадлежим един на друг. Because that makes mother happy. Това прави майка ни щастлива. Mother is not happy when we have our ego clashes. Майката не е щастлива, когато се сблъскваме с егото си. When we think, oh, because I scream louder, therefore I have the right reason. Ако си мислим, че защото викам по-силно, значи имам по-силни аргумент. Now you let the energy flow. Сега се оставете на енергията да потече. From one hand от едната ръка to your heart, към сърцето, to the other hand, и тогава към другата ръка. and back. И обратно. From the other hand to От your едната heart ръка and през to the other hand. сърцето към другата ръка. So if we all do this, it means we are all connected in our meditation. Всички правим това, означава, че всички сме свързани в нашата медитация. Now we can say all together, Сега всички можем да кажем Mother Earth. Майко Земя. On this day, На този ден. I pray to you. Аз се моля за тебе. Please let me
serve you. Please let me be a good brother and sister. If somebody needs me, they should not be afraid to come to me and ask for help. Divine Mother, make me an appropriate guardian. Who fearlessly defends you and learns to love you at every moment. Mother Earth, I owe so much to you, but only if you allow me to act as your servant. Then I can become an instrument of your love. Brothers and sisters, allow me to be your confidential associate. We have all the same goals and necessities. That is our spiritual connection. And that helps us to go together to the goal. And not let anybody slip. Just like when you hold somebody's hand right now. You cannot let them go. They belong to you now. You are responsible for their well-being. Just like mother loves all the children, so she loves the one you have holding you in your hand. And those who they hold in their hand as well. On Mother Earth Day, I pray, please purify me, so that this dream of mine may become a reality. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Hare Hare. Mother Earth Circle Ki Jai. Bhumi Mata Hayaya. Pachamama Hayaya. Bulgarian. Maiko Semyam Hayaya. Eternal love Hayaya. Panchakalpatarubhyascha Krita Sindhuvyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Put your hands up, still touching the tips. Because we have to understand that our connection doesn't have to be physical. It can be like antennas. We all belong to each other. We all have the same mother. And she loves you. And she loves the others. So then we will say, Jai Jai Sri Radhe. Jai Sri Radhe. Shyam. So this is just a little exercise for becoming aware. Това е едно малко упражнение да станем осъзнати. What is our mother? Каква е нашата майка? There's no problem, you can do this every day. Няма проблеми, може да правите това всеки ден.
just to help us to not become superficial. За да ни помогне да не останем повърхностни. But also I want our dear Giridhari Но искам също нашия любим Гиридари to give a few words of what is going on да ни каже in the няколко думи. Mother Earth Service Department Какво се случва в отдела за служене на Майката Земя? of the ICC and the World Conscious Pact. В ICC и Световния пакт. Ами в момента това, което се случва е, че подготвяме една кампания, която цели да легитимира законово правата на природата в рамките на Европейския съюз. Тя се ръководи най-общо казано една жена, която е много близка до Гурудева, нейното име е Мунта Ито. Най-общо казано, целта на тази концепция за правата на природата е да преобърне парадигмата, която е в момента, да се каже, властта в мейнстрим правото, която по дефиниция природата е незащитена. Защо? Защото ние защитаваме по определен начин, когато върху определена територия създадем определена регулация да я защитава тази територия под формата на природен парк или резерват. Това означава, че всичко, което е извън този резерват е незащитено. Ние искаме да обърнем тази парадигма. По дефиниция природата трябва да бъде защитена навсякъде. И да регламентираме нивото на човешка дейност, което ще е позволено в тази природа. Създадена вече една проектодиректива, така да наречем, това е законови акт в Европейския съюз, който да регламентира тези промени. Но тук нататък следва дългия път по говорене, споделяне, търсене на сподвижници, съмишленици, защото това е нещо, което вече не търпи отлагане. Самата кампания ще бъде вид събиране на подписи, не точно петиции, но подобно на петиции. Целта е да съберем 1 милион подписи на територията на целия Европейски съюз. Тогава комисията, Европейска комисия ще е длъжна да разгледа това предложение и да излезе с решение дали да прокара такова законодателство, което ще бъде ефективно на територията на целия Европейски съюз. Ако това се случи, ние вярваме, че това ще да бъде една голяма стъпка към съхраняването и поддържането на доколко е възможно на природата, поне това, което е останало в нея. А защо не и да възстановим това, което е разрушено. Самата кампания ще стартира до година, до това време. До тогава ние ще се опитваме да създадем по-голяма гласност за нея и за това колко е важно тя да се приключи успешно. Събирането на подписи ще трае около година и след това вече нещата ще бъдат извън наша ръце, защото областта на политиката, там вече други хора ще вземат решение. Каквото зависи от нас. Well, this is only one part. Това е само една част. Because then will come our intensive follow-up campaign. Защото след това ние ще имаме една интензивна последваща кампания. To just give a signature that everybody should do immediately. Даването на един подпис е нещо, което всеки трябва да направи веднага. Who doubts about this signature should go sign into the mental asylum. Този, който се съмнява в даването на подписа си, трябва да отиде да се запише в лудницата. But it is a point where we actually have to change the consciousness of the people and make them active guardians. Съзнанието на хората и да ги направим активни пазители. You know, when my guru Prabhupada comes, знаете ли, когато моя гуру Прабхупада дойде, he gives us these 4 regulative той ни даде principles. 4 регулиращи принципа. He tells us about Mother Nature, how to live without chemicals. Казва ни за природата, как да живеем без химикали.
I mean, you're talking about 60 years back. Говорим за преди 60 години. When he started his mission. Когато стартира своята мисия. And he explained all these things to us. И той обясни всички тези неща на нас. So, but if you do this as a religious person, но ако правите това от позицията на религиозен човек, then many people think, oh, you want to change my religion. Но много хора си мислят, вие искате да ми промените религията. But this topic of the rights of Mother Nature, но темата за правата на майката природа, it is spiritual. Е духовна. But it's not belonging to any particular но не довежда religion, до нито една определена конкретна религиозна традиция. Even though you hear about it here in our temple, дори тук като чувате за това в нашия храм, that doesn't mean that belongs to this temple. Това не означава, че тя принадлежи на този храм. It is a natural spirituality. Това е естествена природна духовност. It's what it's born from your heart. Това е нещо, което се ражда от сърцето ти. And from the heart of all spiritual people in the world. И от сърцата на всички духовни хора по света. Each culture has a different name for it. Всяка една култура има различно име за това. The law of origin, you can call it. Може да го наречете закона на произхода. It doesn't require approval of human laws. Не изисква одобрение от човешките закони. It does not require approval of religious laws. Не изисква одобрение от законите на религията. Because the law of origin that is supported by life. Защото закона за произхода е поддържан от самия живот. And the transcendental traditions, they simply show you how to utilize your personal religious feelings in order you have a personal individual relationship with the divine. И всичките духовни традиции ще могат да ви покажат как да опосредствате своите вярвания в това да създадете връзка, индивидуална връзка с Божеството. Now it's time for question and answer. Сега е време за въпроси и отговори. Another mother has arrived. Още една майка пристигна. Our mother singer Нашата of майка our Chasky Fest today. Певица в нашия часки фестивал днес. World Conscious Pact in front of the National Theatre. Събитие на Световния пакт на осъзнатостта пред Народния театър. So, any question you have now, ask now. Всеки въпрос, който ви мине през главата сега. Did you finish your point? You want to say more? Го кажете, ти приключи ли си? You finished? Yes. Okay. Приключи ли? Да. Yes. На български. You speak in Bulgarian. I have my translator. Подписването на тази петиция е нещо наистина задължително за всички, но докато влязат в сила законите за правата на майката земя, мисля, че всеки един от нас може да направи един наистина осъзнат избор за нещата, които прави в ежедневно. От най-малките неща да си разделяме боклука, което за съжаление до ден днешен в България въобще не е разпространено, до това къде от кого пазаруваме. Това е много важно. Вече в София има много хранкопи, които съдържат малки ферми на хора, които са в близост до столицата или храни, които идват от България, чисти храни. Мисля, че всеки от нас може, не са толкова скъпи, всеки от нас може да се позволи, знаейки всъщност каква е цената на другите храни, които се купуват в големите супермаркети, например. И мисля, че всеки един от нас може да направи нещо такова, да поддържа местните производители и не само. Да следи дейно какво се случва, защото има много неща, има много организации. В събота ще разберем, някои от тях се награждават сертификатите на Световния пакт за осъзнателност. Просто да следим за тези неща и да се включваме дейно в тях. В подобни организирани събития, било почиствания, те не са само на този ден, трябва по цялото време да се случва такива мероприятия.
И да разпространяваме просто идеята за правата на майката земя. Thank you. Yes, this is practical. Това е много практично. And it just means put a little bit more culture into your life. Просто означава внесете малко повече култура в живота си. Buying in a supermarket is uncultural. Да пазарувате от супермаркетите не е много културно. Watching TV is uncultural. Да гледате телевизия също не е признак на култура. And the internet, be very careful. И с интернета трябва да се подхожда много внимателно. Use it for higher consciousness. Използвайте го за по-висше съзнание. Or don't use it. Или въобще не го използвайте. If you're using a cell phone, ако използвате мобилен телефон, you are half condemned to get some brain tumor. Вие сте наполовина обречен да имате мозъчен тумор. So only use it exactly for what you need Така it. че го използвайте само за това, конкретно за каквото имате нужда. Don't hang around and speak for hours on the cell Не phone. стойте да висите с часове на телефона. You must be out of your mind. Трябва да сте полудели. Don't give cell phones to kids. Не давайте мобилни телефони на деца. How can they understand what is the Как danger? те могат да разберат каква е опасността от това? They look so cute, Изглеждат толкова симпатични. so small, Мънички. and has internet. Имат интернет. Yeah, and so many games. Имат и толкова много игрички. And when they play with it, И когато си играят с тях, this is a personal gassing device. това е едно лично устройство за обгазяване. Actually, it's microwaving device. Всъщност това е едно микровълново печка. So you know, nobody likes to put their hand in the microwave. Никой не иска да си сложи главата в микровълновата печка. You know what the microwave often does to your hand. Но знаете много често какво микровълновата печка може да направи на вашата глава. You can cook it in 5 Може да готви за 5 секунди, няколко секунди. So what do you think what the microwaves in the cell phone И do какво to си your мислите, че brain or микровълновите to печки the one who's using в it all телефоните day правят на вашите мозъци, когато ги ползвате по цял ден? by making data service on Като internet? си проучвате база данни в интернет. Should take it into consideration. Трябва да вземете това под внимание. These things are scientifically proven. Тези неща са научно доказани. And if you don't know what it is, glyphosate. И ако не знаете какво е... Pardon? If you don't know what is glyphosate, Ако не знаете какво е глисофит, how you say this thing? I haven't heard of it. No. It is the key ingredient Това е една of ключова... Roundup Ready of Monsanto. Ключова съставка от Roundup на Монсанто, този препарат. Roundup Ready is used all around the planet. Roundup се използва навсякъде по планетата. And it's pure glyphosate, И това е чист глисофит, which is used to kill whole plant areas. който се използва за да бъде изтребена цялата растителност. Хербицид. Yes, it is very powerful. Това е много мощно. It's been put on whole coca То се plantations. те го слагат, пръскат го върху плантациите от кока. And it kills the bushes. И избива храстите. Унищожава храстите. They just die. Те просто умират. And the ground also is poisoned. И земята също се отравя. And the groundwater is also И poisoned. подпочвените води също се отравят. But it's easy. They're just Но това е много growing coca, so просто и лесно. poison their land. Някой произвежда кокаин, те просто отравят земята. So right now we are in a good position. И сега сме в една много добра позиция. 1 week ago, Точно преди една седмица the United American Academy of Science, Обединената американска академия на науките, one of their top advising team, един от нейните най-добри екипи за съветници, has finally admitted that glyphosate causes cancer. най-накрая призна, че глисофида води до рак.
Right now a big war is going on between the organic world. Сега започва една много голяма война между света на биоорганичните. Because we have this scientific evidence. Защото вече имаме този научно доказан факт. But everybody who is a little bit informed, но всеки един, който има малко информация, he knows that for a long time. Знае за това от години наред. When you hear Roundup ready, когато чуете Roundup, you have different seeds. You have BT corn. Имате различни семена, имате царевица. You have BT. What is it? BT. It's a terminology which means it's Roundup ready. Имате такава модификация. Това е ГМО или хибрид, който е устойчив. Хибридна царевица, която е устойчива на Roundup. Right, they are the transgenics. They are the transgenics which are grown all around the world right now. Генно модифицирани организми, които се произвеждат в момента и навсякъде по света. And many companies, they are dealing with this. И много компании се занимават с това. Many companies means 5. Много компании, това говорим за 5. All around the world. Навсякъде по света, из целия свят. And they sell this poison. И те продават тази отрова. And the seeds. И семената. Those seeds which they sell you. Тези семена, които те ви продават. You can plant. Можете да ги посеете. And then you put the poison. След това слагате отровата. Roundup ready. Roundup-а. That's the name of it. Това е името на тая отрова. What means Roundup? Какво значи Roundup? Roundup is a military term. Roundup, това е един военен термин. You round up all the enemies. Вие обграждате всичките врагове. Then after you round them up, трябва да ги обградите. You call your rifle people. Викате хората с пушките. And then you go pop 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 and kill them all. И всичките се избиват. So that's what Roundup Ready does with. Това е значението на Roundup. With the biodiversity. Те така постъпват към биоразнообразие. Biodiversity is called also weeds. Биоразнообразието също се нарича плевел. Every agriculturalist knows about weeds. Всеки един земеделец разбира от плевели. If you want to grow a field, ако искате да отгледате едно поле, you have to go and pull out the weeds. Трябва да отидете и да оскубете всички плевели. But when you pull them out, you don't create damage. Но когато вие ги оскубвате, вие не създавате вреда. Напротив, these weeds become mulching. Тези плевели стават тор, мулчират. They protect the earth. Те запазват земята, защитават пръста. For some reason they are there. Има причина те да са там. But Roundup Ready means ама Roundup kill them before they get born. Значи убийте ги преди те да са родени. You poison the whole land. Натравате цялата тази земя. But these seeds from the company, the BT seeds, тези геномодифицирани семена на компанията, they are not affected by this Roundup те няма да бъдат повлияни от Roundup отровата. They have a special coding in their. Те имат едно специално кодиране в гените си. Resisting. Което им дава устойчивост. That's the technology. Това е технологията. And glyphosate is the principal ingredient of this. Главният принцип, главната съставка в това. Glyphosate is also called Agent Orange. Глисовида също се нарича агент оранжево. It was invented by the Germans. Създаден от германците. When they were looking for poisons for the chambers. Когато те са търсили отрови за газовите камери. They developed these poison gas things. Те са създали този отровния газ. And one of the subproducts. И един от постпродуктите became this glyphosate. Е именно този глисофит. They called it the Agent Orange and it was used in the Vietnam War. И го наричали агент оранжево, който бил използван в Виетнамската война. To create defoliation. За да създаде листата да падат. Because
the Viet Cong, the communist fighters, защото комунистическите войници там, they were hiding in the forest. те са се крили в гората. And nobody could see them. И никой не е могъл да ги види. So the Americans, they thought, well, let's kill all the trees. Let's take off the leaves of all the trees. Айде да махнем листата на дърветата. And the Germans sold their patent. И германците им продали своя патент. And Monsanto thought, thank you. И Монсанто казали благодарим. And that's what we put on our ground now. Това сега слагаме ние на земята си. Aren't we smart people? Ние умни хора ли сме? This is progress. Това прогрес ли е? We are civilized people. Ние сме много цивилизовани хора. And we don't speak about it. Не говорим за това. No, we are so cultured. Не, ние сме много културни. We can't talk about such things. Ние не можем да говорим за такива неща. Because it disturbs us. Това ни притеснява. We want to talk about fashion. Искаме да говорим за мода. The latest model. За последния модел. How deep your pants should hang. Колко дълбока трябва да е талията на панталона ви. How many holes колко your skirt has дупки to трябва have. да има на полата ви. And thousands of other things. И още хиляди неща. That's what we talk about. За такива неща говорим. But then we are all poisoning ourselves and the children Но and между the land. другото, натравяме себе си, децата си, планетата. No, that's not a university topic. А това не е тема за университет. Or only amongst very small circles. Това е тема само в много тесни кръгове. So an activist of Mother Earth. Така че един активист на майката Земя, He knows it's his duty to talk about these things. той знае, осъзнава своя дълг да говори за тези неща. That's why they talk. За това и говорим. I got an order for that. Аз имам заповед за това. My Guru Deva gave me this order. Моя духовен учител Гурудева ми заповяда. 40 years ago. Преди 40 години. He said, create eco-communities. Каза, създавай еко-общности. I told him that I bought a piece of land in Brazil. Аз му казах, че купих едно малко парче земя в Бразилия. Prabhupada was very happy. Прабхупада беше много доволен. He said, make a temple there. Каза, отиди и направи храм там. Educate the people how to live in a simple life. Образовай And I хората think как да живеят живот с простичък живот с високи идеали. and when I met the Mamos of the Sierra И Nevada, когато срещнах мамус, духовните местните духовни представители на Сиера Невада, you should watch the latest movie coming from them. трябва да гледате последния филм, който идва от там, от тях. It's called Aluna. Казва се Алуна. It's from the Sierra Nevada and it speaks about the message. Идва от Сиера Невада и носи посланието. And there's a few messages out there. И всъщност има няколко послания там. We should get the one from the Uva natives of the Amazon. Едно такова послание идва от местното население Ува в You Амазония. asked Panchatatva and we translated to Bulgaria Ще for помолим Saturday. Панчататва и той ще го преведе на български за събота. It's of equal power of the great chief when he wrote the letter to the President of the United States. It's of equal power А това е една равна сила, of the famous letter written by the great chief равносилно е на едно известно писмо, което индианският вожд е написал към американците, които са завършвали университета, към президента. Писмото, което индианците написват към президента. So I was invited by the great chief of the Sierra Nevada. Аз бях поканен от главния вожд в Сиера Невада. And he confirmed what my guru had told me. И той потвърди това, което моя гуру ми нареди. And he said, И той каза, we have watched for the last 500 years what you white people do. Последните 500 години наблюдаваме какво вие белите правите. We have been completely upset and we kept isolated. Ние бяхме много разстроени и останахме в изолация. But now our authorities, Но сега нашите авторитетни they have sent us to talk to you. управници, те ни пратиха да говорим с вас. They have sent us to talk to you, to speak sense to you. Те ни пратиха да говорим с вас и да ви внушим малко разум.
if we are not all working together for this, ако ние всички не работим заедно за това, natives and modern people, местното население и съвременните хора, simply our planet will not be able to resist the mistreatment. Просто нашата планета няма да може да устои на начина, по който се отнасяме към нея. Already we are very poisoned. Вече доста сме я натровили. And it's just going to increase. И това се повишава все повече и повече. So that was the order I received. Това бяха заповедите, които аз получих. Just after coming from Rio de Janeiro, where we started the World Conscious Pact with Vandana Shiva. Точно след като се връщах от Рио де Жанейро, където стартирахме Световния пакт на осъзнатостта с Вандана Шива. That was a historical meeting. Това беше една историческа среща. Right now, точно сега, another big meeting is taking place. Една такава много голяма и важна среща се състои. I could not be there. Аз не можех да присъствам. Because I'm in Bulgaria. Защото съм в България. But it's going on in the Sierra Nevada. Но се случва в Сиера Невада. Many chiefs are there. Много от главните вождове са там. But we are the cooks. Ама ние сме готвачите. We cook for all of them. Ние готвим за тях. And in December, през декември, many important things have taken place. Много важни неща също ще се случват. In COP21, в COP21, this is in Paris, in France. Това е в Париж, в Франция. There will be one of the tribunals of the ICC, един от трибуналите на ICC, of the European campaign for the rights of nature. Част от европейската кампания за правата на земята. They will make a court case against the greatest sinners against the environment. Те направят един съдебен процес срещу всички главните нарушители. It is the third showcase. Това е третия такъв съдебен процес. Because these companies never get presented on court. И понеже тези компании никога не са били представлявани на подобни процеси. We have heard many court cases made by Monsanto against farmers. Ние сме чули за много съдебни процеси, които Монсанто заявява към различни фермери. But nobody can make a court case against them because they're so powerful. Никой не може да създаде да заведе дело срещу тях, защото те са толкова мощна компания. Except Vandana Shiva. С изключение на Вандана Шива. She could do it. Тя може да направи такова нещо. But anyhow, it's another story right now. Ма това е друга история. And another event in December. Още едно събитие през декември. Will be the next meeting of all the native chiefs in Colombia. Ще бъде следващата такава среща на вождовете в Колумбия. And that takes place in our eco-yoga farm, Varshana. Това ще се случи в нашата еко-йога ферма Варшана. Somebody can bring my magazines from upstairs. Някой моля да донесе списанието Варшана отгоре. This event after meeting in Varshana. И това събитие след срещата във Варшана. There will be a ceremonial pilgrimage. Ще има едно церемониално поклонничество. Which goes from Bogota, from Bacata. Ще стартира от Богота, Баката. All the way to the Sierra Nevada, to the чак Mamos. до Сиера Невада, до Мамосите, местните духовници. And it's so funny. И е много забавно. It's actually going from one of our farms to the other farms. Се случва от едната наша ферма до Because другата Krishna наша has given us those peculiar places. Защото Кришна ни е предоставил толкова особени места. They are energy places. Те са толкова енергийни места. They are sanctuaries. Това са светилища. From thousands of years стотици хиляди години назад. Of being utilized. Тогава са били открити. So now they are used again and we have the chance to serve these gatherings. Ни се дават, за да продължаваме да случваме такива събития.
please don't ask me why Krishna has chosen it to Само be не ме like this. питайте защо Кришна решил да ми ги да подари в ръцете. I can only say something from Lord Chaitanya's Мога само message. да ви кажа нещо от посланието на Господ Чайтания. So, but this is taking place, so in December I have to be there. Това ще се състои през декември и аз трябва да бъда там. I don't have extra copies here. За съжаление нямам допълнителни копия. Actually, these do we have Bhakti? We do have some of the Vrinda magazine. We don't have the Varsana one, but we have the Vrinda one. The Vrinda one. So this is Spanish one. There's interesting pictures here. This is Varshana is one of the sanctuaries of the Muiskas. Но това е списанието на Варшана, едно от нашите светилища. And from there, here's a description of the whole project I'm talking about. И тук ще намерим описание на всичко, за което ви говоря днес. From there, we are going to oh yeah, then we go to the Sierra Nevada with all the ancient authorities. И така ще отидем до Сиера Невада при всичките тези древни авторитети. So this is going to be an important event. Така че това е едно важно събитие. But the real important event, Но истинското важно събитие, and you should all understand that, и вие всички трябва да разберете това, is individual consciousness, е индивидуалното съзнание, not institutions. не институцията. We may make a little organizational effort, Може да направим малко организационно усилие, but in this effort, но в това усилие each and every one, всеки един от нас, every individual, всеки един индивид is the institution е самата институция, to save Mother Earth. за да спаси майката Земя. Let's say to serve Mother Earth. Нека да кажем да служи на майката Земя. Because saving Mother Earth is Защото it's pretty audacious to say. Защото да спаси майката Земя е доста нахално твърдение. Mother Earth always saves us. Майката Земя е тази, която винаги ни спасява. But we can serve Mother Earth. Но ние може да служим на майката We Земя. can try to reciprocate a little bit. Може да се опитаме да й отвърнем малко. С малко. So therefore you are all invited. И така вие всички сте поканени. This is one of the meetings in the Mother Earth Това е temple. една от срещите в храма на майката Земя. This is called the Kiva. It's Казва called се a temple in the heart Kiva. of Mother Earth. Храм в сърцето на Земята. And that's closing in December. И това ще приключи през декември. Then it will be shifted somewhere else. И тогава ще го сменим с някой Who друг knows място. where it's going next? Кой знае къде ще се състои This is следващия. being decided by the chiefs of more than, Това се решава от самите вождове. I don't really actually know. Only in Colombia there's 110 tribes. Само в Колумбия има 110 племена. And in the Iquashanduna, they're from Russia, from В Tunisia, Иквашендуна има племена от Тунис, from от India, Русия, and от from Индия, Alaska. от Аляска. So it's a very large thing, and it's Така very че това е нещо beautiful to много see. глобално, много широко и е много красиво нещо да наблюдаваш и преживееш. Above all, when you see how beautiful they get along with each other. Горе на всичко, като видиш по колко прекрасен начин те се разбират един друг. So here you can have this. Bhakti says we have a few copies, but this is actually it is a picture book. Но това всъщност е една You can just look at the книжка с picture. картинки. We will have an Може да English разгледате copy in the илюстрациите. future, and maybe even a Bulgarian Може one би трябва да online. направим едно българско издание онлайн. But it is like for you to have get Но an може idea да what го is there. разгледате, да придобиете идея какво се случва. But important is that our Giridhari, Но важното е, че нашият гиридари, Srilan,
Also, he is actually a lawyer for this organization. He has studied European law specifically. Той на практика конкретно учи европейско право. And also together with the activists like our Chusky Fest organizing team, our educational team, your organization with Satvika. And I agree, also told me he wanted to participate in these things. So we actually want to have a powerful team here who's doing powerful things. Направим много мощни неща. This is a time, this is an important opportunity. Това е времето и на много важна възможност. If we don't do it now, when will we do it? Ако не го направим сега, кога? Already the messages are very fatalistic. Вече посланията са доста фаталистични. But is it fatalistic? Но дали наистина е Or maybe God is calling us stronger than before? Просто Бога ни зове по-силно от преди. Definitely Mother Earth is calling us more stronger than before. Със сигурност майката Земя ни зове много по-силно от преди. Questions? Въпроси? Yes. Първо, благодаря за вдъхновените думи и за превода, защото не е лесно да се превежда. Аз исках първо да ви попитам, вие казахте проекта директива, защо не е регламент, защото при транспондиране на директивите има доста опит как се транспондират, дори в България. Общо за директивите реално много страни не действат. Да, това се преценя по-скоро съобразно самата материя, която се... Регламент не може да бъде така, защото регламента веднага ще има... Той дава устройство за неща, които имат по-скоро техническа насоченост. Директивата, тя позволява на държавите членки да имплементират законодателството по начин, по който те намерят за добър, т.е. имат известна степен на някаква свобода за маневриране, но важното, че директивата все пак се запазва това, че целта трябва да бъде постигната в това законодателство. И комисията ще трябва да контролира това нещо дали е постигнато. Така че дали е регламент. Разликата между регламент и директива е, че регламент прилага пряко. А директивата има един момент на... Има директиви, които още не действат в България, защото са транспондирани грешно. И затова ние търпим наказателни процедури и плащаме глоби. It is true. Вярно е. The laws are made правят се закони, to be broken. За да се нарушават. Getting the rights of nature through the European Parliament or through the Bulgarian Parliament. Докараме правата на природата от Европейския парламент до българското правителство. This is a very important step. Това е много важна стъпка. Even though they will not follow it. Дори когато това се случи, пак има възможност да не се They will not stop the industrial exploitation. Това може и да не спре индустриалната експлоатация. But once these laws are released, но в момента, в който законите са установени, we have a legal backing вече имаме легална защита for our activism. За нашия активизъм. And we can even take certain activities which are detrimental to our Mother Earth. Също вече може да обърнем внимание на дейности, които вредят на майката Земя. We can even take them to court. Дори може да заведем дело за това. And even that will not be enough. И дори това няма да бъде достатъчно. We know that. Знаем това. But if the individuals start changing their consumer mentality, ако индивидуалите започнат да сменят своя консуматорски менталитет, that's very powerful. Това е много силно. What do you think happens to the Coca-Cola company? Какво мислиш, че се случва с Coca-Cola компанията? Ако-кола. If 80% of the Bulgarians stop taking it, от българите спрат да пият Coca-Cola, they're gone. те ще се разкарат.
So the consumer has a very powerful voice. Консуматора има много силен глас. That's why the consumer is being taken by the press operations, schools, universities. Е подложен на много силно влияние от различни университети, телевизия. In the schools and the university. В училищата и в университетите. Until very recently. До съвсем скоро. The only food you could buy is junk food. Единствената храна, която можеш да намериш, е вредната храна. All what the students get to eat is poison. Всичко, с което учениците бяха хранени, беше отровно. Now they are starting to change. Сега чак те започват да променят това. Now all of a sudden you see apples and pears. Сега изведнъж ти започваш да виждаш, да забелязваш, че има там някакви ябълки, круши. So this is a long struggle. Така че това е една много дълга битка. And each and everyone is an activist. Всеки един от вас е активист. Is the institution. Той самия е институцията. Gurudev, have you heard that recently in Netherlands чули ли сте, че the наскоро Roundup was forbidden? Белгия Roundup. Roundup беше забранен? Yes. Whatever good thing you hear. Точно така. Всяко едно добро нещо, което чуете, всяка една добра новина. That's the result of our war. Това е резултат от нашата битка. But in our war we don't want anybody to know. Но в нашата битка ние не искаме хората да знаят. Who was the valiant soldier? Кой е бил ценният войник? Смелият войник. This is a war of love and smiles. Това е една война на любов, обич и усмивки. The heroes prefer not to be mentioned. Героя предпочита да не бъде споменаван. Because it's dangerous. Защото е опасно. You're laughing. Днес смешно 300 фермери повече са се самоубили в Индия заради дела, които Монсанто водят срещу тях. And when the tribunal was happening now in Lima, Peru, този трибунал се случваше в Лима, 2014, 2014. One of the people who were bringing the evidence един от хората, който носеше доказателствата, was held up and killed. Беше задържан и убит. So we are making waves. Така че ние правим вълни. Every day. Всеки ден. This class. Тази лекция. Is Mother Earth class. Е лекция за майката Земя. I'm making waves. Аз в момента създавам вълни. Teeny waves. Мънички. Вълнички. But you will amplify them. Ама вие ще ги усилите. You will become repeater stations. Вие ще станете едни станции на повтарянето. And you will power it out into your environment. И ще го изстреляте във вашата околна среда. And then others will do the same. И другите ще направят същото. That's how only hope. Това е единствената ни надежда. That's why the World Conscious Pact was started. Ето по тази причина стартирахме Световния пакт. When we realized that the governments do not exist anymore. Кога ще разберем, че правителствата вече отдавна не съществуват? You can become the Minister of Agriculture. Ти можеш да станеш министър на земеделието. That means you have nothing to say. Това значи, че нямаш какво да кажеш. You're a puppet in a system. Ти си една кукла в системата. And you sign the papers as they want. И ти подписваш хартийките, които ти дават. Or you out. Които искат или That's си how powerful they have become. Те са станали толкова мощни и силни. I have a question regarding consumption. Имам въпрос, който се отнася до консумацията. Примерно, дали каза за разделното събиране. Но консумацията опира и до много други неща и до менталност. Например, в Германия, където се събира по закон всичко разделно. Нали съм бил в селище, в което човек живее сам на 350 квадратни метра, примерно къща, има 3 коли.
И от тази гледна точка, от практическа, на practical note, where we should, what principles we should follow. Какви принципи трябва да... For example, just an example, I remember being here and Sergei was speaking about vegetarian. Например, спомням си, когато бяхте тук и говорихте за вегетарианството. Друг говорих. And how important to be vegetarian is, and afterwards getting out, I saw probably half of the shoes were leather shoes. След като ми беше говорено за вегетарианството, аз излязох и видях, че повечето обувки навън са кожени. So my question is, sometimes it seems really much easier to know what we should do, but much more difficult to live by. Много лесно да разберем какво трябва да направим, но всъщност много трудно да го живеем на практика. Regarding this, yes, you're absolutely right. Да, ти си абсолютно напълно прав. That's why people say walk your talk. Затова хората казват, ходи в това, което мислиш. And Gandhi said, be the change which you want to see. Бъди промяната, която искаш да видиш. This is absolutely so. And това е неоспорим факт. And we are not even guilty. И дори не сме виновни. We are victims of systems. Ние сме жертви на система. And to get out of them is very difficult. И да излезем от тези системи Requires е a много lot of трудно. determination. Изисква много голяма доза решителност. Our children, they are slaves already. Нашите деца вече са поробени. Try to take the iPad away from your child. Опитай се да вземеш айпада на детето си. He will become Robespierre and make a revolution at home. Той ще направи вече една революция. What? You don't want me to have this? Какво ти не искаш да ми дадеш това? I'm not supposed to be doing. Аз не би трябвало да правя така ли? In school everybody's doing. В училище всички го правят. So you have to have a lot of power of conviction. Така че трябва да имаш много силни аргументи, за да убедиш детето. To do this. Да направи So don't това. expect perfection. Така че всъщност не очаквай съвършенство. Be a very strong member of conscientization. Бъди много силен член на осъзнатостта. That's our only hope. Това е единствената ни надежда. Два въпроса. Единият е за майката Земя и другия за майката природа. За майката Земя в преходният момент Раундъп, ясно, те са много видими. Обаче има една ниша от мафиотски структури, които цялата биоиндустрия искат да я източат. Те са следващото поколение вредители. Тоест етикетите, цените, съзнателното увеличаване. И това трябва да се има в предвид. Тоест, големите мафиоти ще станат в тия сектори. That is true, but don't forget one thing. Това е прав си, но не трябва да забравяш едно нещо. That those mafia structures, че тези мафиотски структури include your uncle, включват your твоя чичо ти, племенника ти. We are ourselves are the people who are applying and supporting the wrong things. Които се опитват да внедрят и да подкрепят погрешното нещо. For example, in South America, например в Южна Америка, many cities, много градове, they only exist because of mines. Те съществуват само единствено заради мините. Without the mines, there would be no city. Без мината там няма да има град. Before there were villages. Преди това са били малки селца. Farmers they were living. Земеделци, фермери са живели там. Now since there are mines, и сега след като има там мина, they needed much labor. Те имат нужда от труд. So many people moved into the area. И много хора се преместиха в тази област да живеят. But now the mines are destroying all the land. Обаче пък в момента мините унищожават цялата земя. And the water as well. И водата в същото време.
Do you know how much the people make money who works in the mines? Колко печелят всъщност хората, които работят в тези мини? In South America, easily they make 4,000, 5,000, 6,000, 7,000 dollars per month. $700,000 на месец. They're getting so much money. Те печелят толкова много пари. And when somebody wants to go against the whole thing, обаче ако има някой, който иска да предприеме кампания срещу цялото това нещо, then they need the support of those people who make all that money from the mines. В този случай имат нужда от подкрепата на всички тези хора, които изкарват пари от мината. Very complicated. И тук става много сложно. So certain things in life they will require some lawmaking. Някои неща в живота изискват правенето на закони. Consumer consciousness. Консуматорско съзнание. Because the implications are just absolutely all expanding. Защото всъщност усложненията се навсякъде се разпространяват. Almost that you go crazy when you hear it all. Направо полудяваш, като чуеш за тези неща. So keep your sanity. Така че запази своя разум. That's what we do here. Това правим в момента сега. We chant Hare Krishna and keep our sanity. Ние мантруваме Харе Кришна и запазваме своята рационалност. And we take prasadam and have good friends. И също така ядем прасадам, осветена храна и поддържаме добри приятелства. And we have music. И също така имаме музика. If you do all these things without any fun, ако правиш всички тези неща без забавление, that's very difficult. Това е много трудно. So, yes. For the modern age. Един от великите индийски учители, One of the greatest Indian teachers, Шри Рама Кришна Парамаханса. Шри Рама Кришна Парамаханса. Гуру на Swami Vivekananda, който е пръв извел йога извън. Anyhow, what he said. Какво е казал? Тъй като може би пропуснах да задам този въпрос на Саду Махарадж. I forgot to ask this question to Sadhu Maharaj. Той като индийско тяло. Like an Indian representative. За него се твърди, че той е инкарнация на Чайтания Махапрабху. It is said to be an incarnation of Chaitanya Mahaprabhu. Неговото мнение What that has to do with Mother Nature. Какво общо има с майката природа? Рама Кришна е, може би, най-големият манифестатор на Божията майка. Rama Krishna is not leading the environmental movement. Рама Кришна не е въвлечен и не води някакво екологично движение. As a matter of fact, всъщност, the Ramakrishna mission is not even a vegetarian movement. Мисията на Рама Кришна дори не са вегетарианци. They have made many people upset in India. Те оскърбяват много хора в Индия. Because they taught, you can eat meat and be a yogi, no problem. Защото те учат, може да ядеш месо, няма проблеми, може да продължиш да бъдеш йоги. But nobody agrees with that. Ама никой не се съгласява с това. So I wouldn't quote Ramakrishna or Vivekananda as a leader of the environmental consciousness. But they do speak a lot about the Divine Mother. But the Divine Mother is having many interpretations. If you want to go and find out what Bengali interpretation of the Divine Mother is, then you have to go to Durga Puja in Calcutta. And it's not anymore a spiritual festival. Unfortunately. But what is the essence right now? We have to critically review. What is it what we are doing? Критично да прегледаме и анализираме какво правим в момента. Even the Dalai Lama had to do that. Дори Далай Лама трябва да направи това. He was not a vegetarian. Той не беше вегетарианец. But he got so much flack when he was traveling around the world. Той получи толкова много внимание, пътувайки по света. Finally he admitted a Buddhist should be a vegetarian. Края той призна, че един будист трябва да бъде вегетарианец.
Because many Buddhists are strict vegetarians. Защото много буддисти са строги вегетарианци. And then there's other things that doesn't matter. Има и още и други, ама това няма значение. German Buddhists, American буддисти, Buddhists. американски буддисти. So anyhow, when it comes to the Mother Nature, и що се отнася до майката природа, we all work together. Ние всички работим заедно. I was just in a program in Calcutta. Аз наскоро бях в една програма в Калкута. And Ramakrishna Mission was also there. Мисията на Рама Кришна също беше там. And it was all for creating unity for the Mother И Earth. всичко ставаше въпрос да се създаде обединение в името на майката Земя. So we are not interested in minimizing or discriminating. Така че ние не се интересуваме от това да минимизираме или да правим разлики между различните неща. But we are interested in getting something done. Интересуваме се от това да има някаква свършена работа. Hare Krishna. Yes. Please, can I answer a little bit of the question before that we asked about the mafia in bio? Може ли малко да ви коментирам за мафията, когато той каза? Това отново опира до там да не прислуваш въпросните биомагазини. България е толкова малка, че е изключително лесно да отидеш на те с 2 или 3 фермерски пазара в София и да се запознаеш лично с производителите. Не само това, ами да отидеш примерно една събота неделя с семейството си и да им помогнеш на фермата или пък да предплатиш някаква част от храната, която после би могъл да получиш от тях. И в България това е изключително лесно, защото сме толкова маничка държава, че е абсолютно възможно. И фермерите не са толкова много, а имат изключително нужда от помощ. Защото точно заради тази мафия, заради която говориш, пълно е с биопродукти, които идват от чужбина и въпреки, че са био, аз пак казвам, цената, която ти трябва да платиш за тях, не е вече, те не стават био, защото идват от цял свят и само това как са дошли до тук замърсява майката земя. Затова за нас е изключително лесно и е кощунство, ако не го правим. Да познаваме, лично да се запознаем с хората, които си купуваме храната, било то производители на мляко или на зеленчуци. И да знаем, че наистина е чиста. Има много фейсбук групи, има пазари в София, хората са там. Разбира се, че има. Може да кажеш сега. Значи, в София има на Римска стена и на пазара Иван Вазов. В събота, съответно и в сряда са пазарите и просто отивате там, запознавате с хората. Има хора, които специално пък хранкопите, вече има 3 или 4 хранкопа в София, където лично производителите идват и дават своите продукти на хората. И има много такива възможности да отидеш, да помагаш, да получиш на бартер продукти. И това е изключителна помощ за земеделците, защото, за съжаление, държавата мащата не помага и така. She's talking like this. Тя ви говори така, She's a farmer. защото тя самата е един фермер. She has a farm and she walks her talk. Тя има ферма и тя наистина следва, живее според нещата, които мисли. It's great to have such a noble devotee lady here today on Mother Earth's Day. Прекрасен е факта, че имаме един толкова благороден представител на майката Земя тук в този специален ден при нас. The rules which we should apply. Правилата, които ние трябва да внедрим. Buy local, consume local. Купувай местни храни, храни се консумира и локално произведени продукти. Globalization. Глобализацията. That means the end of Mother Earth. Това означава края на майката Земя, края на здравето на майката Земя и край на здравето на самите граждани. Globalization puts all the energy, all the power in the hand of the corporation. Поставя цялата сила в ръцете на корпорациите. To change this system is not easy. Да сменим тази система, да промениш тази система. This system has been created
over the last 40 Тази years. система е била създавана през последните And after 40 the години. communistic the communists stopped. И след края на комунизма. Now we have the Lidl and other Сега имаме Lidl, companies who are making the laws for Bulgaria now. правят законите в България в момента. And they come in with so much money you can't even see where it stops. Идват с толкова много пари, че ти дори не виждаш къде цялото това нещо свършва. And they want to finish the Bulgarian and Hungarian Те agriculture. наистина искат да се приключи с българското и с унгарското Because земеделие. Bulgaria and Hungary were the agriculture states. Защото България и Унгария, те са били земеделски страни. Where everybody had still their home farm. Всеки един все още притежава семейната си ферма. But now they pay the young kids more money in Britain, in England, for collecting garbage or for driving a bus. Плащат на децата повече пари в Великобритания да събират буклук или да карат автобус. So all the Bulgarian farms are empty. Така че всичките български ферми се изпразват. There's no young people to cultivate. Няма вече млади хора, които да се грижат за земята. And. И така нататък, и така нататък. It's a very complicated situation. Това е една изключително And will тежка not be ситуация. easily solved. И няма да има лесно решение за този But проблем. we are setting here the concepts. Но тук в момента ние установяваме концепциите. Even the farmers market. Дори фермерските пазари. They have to become more broad-minded. Те трябва да станат по-широко скроени. They have to join together with the Chasky Fest Те and трябва да се not обединят only с sell честни food but also фестивалите. make music so Не that само да people продават can wake храна, up. Hey, there's some но и да правят festival музика и going on. хората да си кажат, виж, тук има някакъв фестивал, Боже мой. And practically we have to beg people to buy local. И в крайна сметка ние трябва да се молим на хората да купуват локално произведени храни. That makes life really wonderful. Това прави живота наистина прекрасен. Any other question? Има ли други въпроси? Да добавя нещо. Can I add something? Yes. Може би трябва да се молим и на тези 1 милион Maybe we should pray to this 1 million млади българи young Bulgarians да не напускат страната. not to depart from our country. Просто това са нашите деца, These are our children, нашите близки родни. our close relatives. You see, there's one thing which I don't like. А виж, тук има едно нещо, което не ми допада. That is the word maybe. Това е думата може би. There are no maybes here. Тук няма въпрос, няма място за може би. You do. Ти правиш And you may propose that others may also do. и може да предложиш на другите също да започнат да правят така. But the situation we are facing Но ситуацията, пред която се изправяме, is that we are not really informed to begin че with. всъщност ние като начало не сме добре информирани. We fall for the tricks of the consumer Ние society. продължаваме да се хващаме на триковете на консуматорското This общество. consumer society is full of addiction. И това консуматорско общество е пълно с пристрастявания. So I think number one principle И is мисля, че принцип номер 1 трябва да бъде: you do what you can in your area. прави това, което можеш да направиш в твоята област. Because when you say maybe, Защото като кажеш може and you би, say maybe others could, може би другите могат да направят нещо. no, Не. I will. Аз ще. From today, От днес. after I met the mamos from the Sierra След като Nevada, се срещнах с мамо в Сиера Невада, I have made it my duty to inform people. аз приех за мой дълг да информирам хората. Just like I informed you tonight Точно така, по този начин ви about информирам the cause тази of the вечер original people of this planet. за призоваването, зова на първоначалните хора на тази планета. You see, here you don't have them anymore. Виж, тук в наоколо вече не съществуват такива хора. The Няма Bulgarians, the Turks and everything, българите,
who lived here originally. Тези, които първоначално са живели по тези They места, were eliminated. те вече са елиминирани. Their language was eliminated. Техният език е бил забранен, елиминиран. And Veda Slovena was also prohibited. А Веда Словена също била забранена. I think for some time at least it was not Мисля, allowed. че поне известно време не е била разрешена. So we are very thankful that these people coming from such corners where the so-called civilization could not reach and not devastate много them. благодарни, че има хора от различни краища на света, където цивилизацията още не е стигнала. И сме много впечатлени от тях. They are true authorities. Те са едни истински авторитети, които могат да се They speak from the original law. Те говорят от първоначалния закон, първичния And закон. look at that. И виж какво е това. They all agree with each other. Те всички са съгласни един с друг. They don't have big arguments between Alaska and Те нямат големи Argentina. разногласия между Аляска или Аржентина. Plus, they all believe in reincarnation. Плюс те всички вярват в прераждането. They all believe in the law of karma. Всички вярват в закона на кармата. They don't contradict their parallels Те in India. противопоставят на паралелите си в Индия. The rishis and yogis of Ришите there. и йогите там. No, Не. it's all one great. That's why I call it the original law. Ние всички сме едно велико, затова го наричам изконния първичен закон. And I was requested to start an educational program. И аз бях помолен да стартирам образователна програма. That's called the University of Ancient Wisdom. Тази програма се нарича Университет за древно знание. Please open this. We have no air. And this is just now what we are doing. И това в момента, което правим, е точно това. And Krishna has given us great help. Кришна ни е дал голяма помощ. But I need two or 3 years more to show you something. Имам нужда за още 2-3 години да ви покажа нещо. Solid. Нещо здраво, стъпило. Well, what I have is already very solid. А това, което вече имаме, е на практика доста стабилно. But for Bulgarians, it's not accessible. Но за българите все още не е достъпно. It's in Spanish. На испански език. Most of the Indian chiefs, they don't speak Повечето от English. водачите, вождовете, те не говорят английски. And whatever happened, but you can watch it. You can go to the website called Sabiduria Може да отидете на Ancestral, сайта, който се казва Sabiduria and you can put the Ancestral. Google Translator, and you get the idea what's going on. И да схванете идеята за това какво се случва. We have already translated some big part of it in Bulgarian. Вече сме превели доста големи части от него. Okay, here's a representative Ето един представител of the Utsav. на университета. I'm also behind. Аз също съм зад тази идея. You can call Bhavani and tell her that we're going tomorrow to the thermal bath. By the way, tomorrow we're going to have a meditation Между другото, утре ще проведем една медитация and a special reflection of spiritual responsibility. Една много специална обратна връзка за каква е нашата духовна отговорност. In the thermal bath called? В термалния извор, който се казва Пчелин. So if you have a chance to come along, Пчелински минерални бани, ако имате шанса да дойдете, да се присъедините към нас. if you want to change some of the way of thinking, Ако искате да промените някои от начините на мислене, if you're not afraid, ако не ви е страх, you're invited to come in. сте поканени да се присъедините към нас. We take no responsibility Не поемаме отговорност. that you will come back the same way you went. Че ще се върнете по същия начин, по който дойдете. Същите. What time? They're asking. What time is the start? What time we start from here? I don't know. Maturana, what you say? Какво ще кажеш? По кое време ще тръгваме, Матурината?
I think we should have morning class here. Morning class here and then we go. Сутрешната ни лекция ще бъде отново тук и след това ще тръгнем. I have a feeling we're going to have a very sunny day. Имам усещането, че ще имаме един много слънчев ден. Because the prediction said rain, that means it's going to be Защото sunny. прогнозите казаха, че ще вали, следователно ще бъде слънчево. No, I'm joking. Не, шегувам се. Today rain was predicted and we had sun. Днес прогнозите бяха за дъждовно време, но беше слънчево през целия ден. Далече ли Челински? Виж колко гол, на 40 км. На 40 минути от София. До Коста. Аз искала да добавя нещо само. I would like to add something. И това е във връзка с осъзнаването за това по какъв начин да пазим майката земя. И това, което Гурудев каза, за това да правим това, което можем да направим в нашия диапазон. Ще говоря от личен опит. Майка ми и баща ми имат къща от баба ми и дядо ми на село. И последните години се опитват да поддържат двора, за да си отглеждат сами плодове и зеленчуци. Само че това, което те не знаеха до съвсем скоро, беше, че препарата, който им поръчват в агроаптеката за унищожаване на плевелите, всъщност трови зеленчуците, които те след това гледат, те смятат, че са полезни, че са домашно отгледани, че са биологично чисти и ни ги предлагат на нас. Те не знаеха, че всъщност тази отрова трови и водата, с която поливат зеленчуците след това. На тях им се предлага като лесен начин за справяне с плевелите, които вече се изгорят. Така че трябва да се опитваме да предаваме някакво знание на близките си, които от невежество и от незнание, може би фокуса, интересът не е върху това колко е здравословно, а колко е лесно за справяне с ситуацията. Че всъщност те произвеждат нещо, което правят по себе си, без да знаят. Yes, this has been systematically, the misinformation has been propagated. Систематично е било пропагандирано като... In India, they spread the information about pesticides and about all these things, calling them medicines. В Индия те разпространиха всичките тези химикали и вредни продукти, като ги наричаха лекарства. So the farmers thought, oh, my plant is sick, then you give medicine. If I'm sick, I go to pharmacy and then I buy pills. Химикали там и ще го излекувам. Ако аз съм болен, отивам в аптеката и също си купувам химикали да си излекувам самия мен. Лекарства. Именно в България разпространено, щом си купуваш от бабите или щом е от баба ти е чисто, а за съжаление това е абсолютна лъжа. Защото ние сега, докато събирахме за нашата кауза с семена, се оказа, че повечето баби си купуват F1 хибридни семена, купуват си всичките от аптеките, агроаптеките се наричат също тук, лекарства и си лекуват растенията и съответно стари семена много рядко вече. Има институт, в който може да ги намерите. Има, разбира се, има институт в Пловдив, които се занимават с стари български сортове, има биологични семена, в България няма все още сертифицирани, от чужбина сега. Но точно пак идваме до това, че ако сте там, взимате дейно участие в отглеждането на тези неща, вие ще знаете, защото ще сте в контакт с тия фермери и знаете те какво използват. Слава Богу, имаме пермакултура, тя е много
модна, мога да кажа, на добрия смисъл на думата, при младите фермери и изключително много хора се опитват да отглеждат наистина храната си по чистия начин. И е възможно, въпреки опитите на Монсанто и всички останали да се приключи с това. Колко е свързано с тази проекта директива за защита на земята? Защото все пак Европейския съюз има доста акция против големи монополи. След като може също Google да има. Имате ли въпроси към Гурудева? После си говори. Да. Защото общата селско-стопанска политика на Европейския съюз изглежда не подпомага такава култура. И проблемът е, че субсидирането основно на земя, на база декари земя, а не на производство. И в тази връзка се интересува дали по някакъв начин има някаква връзка да подготвяте, защото е много свързано. Когато субсидираш земя, декар, субсидираш много милионери. Аз мога да си обясня на 2 на 3 супер просто се нещата. Това отново една система. Те се помагат и в същото време те заробват и ще вкарат системата. Съзнанието и промяна, както той каза. Чисто като част на Европейския съюз, земеделието е изключителните прерогативи на съюза и там нещата Айде после да говорим за тия подробности. Okay, thank you very much for all your curiosity, contributions, благодаря ви много за любопитството и за приноса, wisdom, за мъдростта and your interest in becoming activists. И за интереса в това да станете един активист. Saturday is an activism day. В събота е ден на активиста. Tomorrow is a reflection day. Утре е време за размисъл. Get ready. Пригответе се. And contact those who are ready. И се свържете с тези, които вече са готови. Thank you. And Friday, what about Friday? А петък, what about? What about Friday? It's not revealed yet. Още не ми е разкрито в петък какво ще правим. Another thermal bath. You have to ask Matulana. Maybe he takes me to тези хора, които искат да бъдат с нас Istanbul. I could not. I came here many times in my life, but I could not get to know the beautiful Bulgaria. Много пъти съм идвал тук, но не съм успявал да опозная цялата красота на България. And the beautiful Bulgaria is very important for understanding how to do our eco-yoga farms here. Красиво в България е много важно да се опознае, за да може да се разбере как да направим всички тези хубави еко-йога ферми. Until now we could not really launch it. До този момент все още не сме могли да го стартираме. One place is beautiful but has no water. Едното място е много хубаво, но няма вода. The other place is also beautiful but too small. Другото също много хубаво, обаче много малко. So we are still looking. Така че още търсим. But in the meantime, през това време, междувременно, many people have farms and they're doing things. Много хора имат ферми, те си правят неща. So the process is going on. Така че процесът върви. It's not depending on our eco-yoga community. Не зависи само от нашата еко-йога общност. We are the activists. Ние сме активисти. A few of them. Или малцини. Thank you. Now we will have prasada. Благодаря ви много. Сега ще ми предложим прасада. Hariyaraya Namah Krishna Yadavaya Namaha Yadavaya Madhavaya Keshavaya Namah
Gopala Govindaram Simadhusudan Girirari Gopinath Madanam Mohan Hari Radhaya Nama Krishna Yadavaya Nama Yadavaya Madhavaya Keshavaya Nama Gopala Govindaram Srimadhusudan Girirari Gopinath Madanam Mohan Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan Alindiya Muna Jaya Mohan Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan Alindiya Muna Jaya Mohan Sri Chaitanya Nityananda Shri Advaita Chandra Radha Radha Siva Sadi Gora Bhakta Vrinda Sri Chaitanya Nityananda Shri Advaita Chandra Radha Radha Siva Sadi Gora Bhakta Vrinda Virupasi Sanatan Bhattada Guna Jiva Gopala Dachada Guna Virupasi Sanatan Bhattada Guna Jiva Gopala Bhattada Guna. Srila Prabhupada ki Jai. Ramanta ki Jai. Hare Krishna. Bhakti Aloka Paramadvaiti Maharaj ki Jai. Jai Krishna. Аз си знам